Виж кое по-силно да те чуе, бе. Ето го е Стаско Сексара. Колко? Колко? Секси. Ай, ще го чуя. Що те бе? Мадафакър. Добре, добре, ето спирам го, погледни. Седни тук до мене, бе. На, виж, Стаси, бързо. Добре, ай, спирам го, ето. Ето спря го, бе. Стаси, погледни, бе. Поне погледни, бе. Басам този газет. Спря го. Сега тук до мене да те епа малко. Не, от друга страна седи, бе. От тази страна съм странен. Мяташ на гей. Да крадем малко Wi-Fi. Между другото, знаеш, още телефон имам след кайца, виж. Тук те отзаря няма такос, нали? Путко! Просто погледни. Ай, мъшо. Няма да те пусна да си отидеш. Ти си мой друг. Ай, пуса, бе. Добре, ще го спра, като толкова ще стане малко, като снимам. Нали си известен? Ще му натраскаш телефона, състои нещо, ама после... Ай, стига, бе. Там ма щипиш, ама... Ай, стига, бе, човек. Тъпо. Ще чука очи има. Пане, бе, тапанар. Вижте ми пенисът. How little penis did they have? Гледай към обектива на камерата, не към мене, чакай. Ай, пуса, бе. Аре, аз ще ги... Не знаеш, че ги трябва после кръпщата? Ти го пътявайся. О, скъпи. Не успя. Не успя. Кой? Ай, седи на другата пейка, поне колко като се прибера да го видим. Сега става събса с гръдне. Петя раз, върши се на пейката. Там. Аз знаеш, че ще бъдеш от тук и тя събъната да пика. Айде тук да седнем. Ура! Спу! Разпиче. Ето е нашата пейка, нашето родно място. Ето го е Стаско. Стаско с високото чело. О, мъчи. Ей, високо чело. Стаси, I only want to say to you one thing. Манях. Айде да играем на пребавки. Манях цига. Айде да играем на пребавки. Айде. Айде си пребаня. Високо чело. Ой, мъчи. Ой. Пребахта. Гео. Не цели.
Пребахта! Пребахта! Майняк. Какво каза? Ето ще пе. Пак не успя. Майняк. Kiss my ass, dick. Hey, dick. Kiss my ass. Майка. Добре, бе. Лелю Жушке? Лелю Жушке, а пък Стаско ми вика пишлю. Стаско ми вика пишлю. Такива сте, какви сте? Аз му показах среден пръст. Пикли. Бе, Ние. но той цял ден ми вика пишлю. Тя не става. Не ми вяра Лелю Жушке, нищо няма днеска. Я бе отвори. Отвори. Бържи. Аня майняк. Какво? Сега ти пак продължай. Аз сега ще го затворя аз. Аз сега. Стига. Комършичке. Little dick. Only thing I want to know is are you gay? Ти гей ли се знаеш? Аре, хубаво, каквото яре. Аре, чао хора. Гледай това видеоклипче съвсем скоро. Статко, опитах се да избяга. Ние няма да спрем видеоклипчето. Айде, спри го вече. Опитвайки се Статко да спре видеоклипчето, отново се провали. Айде, ще ти го. Сега сте си провал. Хубаво, чао. Майка, че ти ме удари. Ай, чао. Това бях аз, Галин. Това беше Стаско. Мъжето. Тъпчето. Аре, каквото е.